Мечките се наядат с това нещо. Хвърлили са улово, съсипали са рибките. Рибките вече са си заминали. За щастие, една извади късмет, имаме една жива риба. Леко. Ела да видиш. С първото метане фанах 5. Удари ме на пойнтер. Рибочка. На такова, на видео. Да я пуснем, докато дойде Боби да ни помогне със снимките, да не стои на сушата. Страхотно пастърве. Американче. Малка. Да ни е закадемче. Абе, ма без кеп е мъка и с малките да е. Това твърдо.